Как да избегнем болката в китката при работа с компютър? Работата на компютър крие рискове за здравето, когато се практикува ежедневно, за дълъг период от време. Ако пишете на клавиатура часове наред всеки ден, в някакъв момент вероятно ще изпитате болка в китката. Освен че носи дискомфорт, проблемът може да се отрази върху качеството и количеството на дейностите, които изпълнявате. За да избегнете болка в китката при работа с компютър, използвайте правилно мишката и клавиатурата. Ръката трябва да е в неутрална позиция, а не сгъната или потъгъл. Една от причините китката да не е в неутрална позиция е положението на клавиатурата. Ако тя е повдигната, измества ръцете нагоре, докато пишете. Използвайте подложка с гел, за да поддържате китката на едно ниво с клавиатурата или с мишката. Регулирайте височината на стола, така че да не се налага да сгъвате китката си по време на работа. Използвайте ергономични клавиатура и мишка. Те са специално проектирани да осигуряват по-добра позиция на ръката и по-добра опора от стандартните. Така няма да има напрежение в китката по време на работа, а и след това. Заемайте правилна позиция на седене, защото в противен случай мускулите се напрягат излишно. От помощ са ортопедичните възглавници за стол и анатомичните облегалки, защото осигуряват допълнителна опора за гърба. Правете чести почивки по време на писане. Ако не успявате да овладеете болката в китката, въпреки всички предприети мерки, консултирайте се с специалист. Научете повече на framer.bg.